Днешният трейд рекап на малко бол на двата акаунта. Инвесткато. Грешката ми е тейквам лонг от този 15-минутно bullish SMT между златото и среброто. Тук. Това беше по-скоро и така. Да. С 5 минутен ентър на bullish fair value gap и едночасов confluence. Беше доста просто трябваше да загуба трейда да се тръгна. Да. Това е загубата на сток акаунта, именно просто ентървам от това с ентър тук, стопове тук. На една минута влиза в този голям fair value gap, слагам си ги на именно тук, на SMT-то, махаме и просто трябваше да се тръгна. Това трябваше да направя. Пускам някакви позиции на 100 акаунта, загубата е толкова и на 200 акаунта баланса е толкова. Като доста просто пускам някакви рандом позиции с някакви конфлюенси, които не реагира в тях, а именно пазара е зле, показваме го, че е зле и аз продължавам трейдвам. Това са всичките загуби днес на 100 акаунта и това са всичките загуби на 200 акаунта. Баланса на 100 акаунта е минус 4,3%, а 200 акаунта е минус 5%. И да, на $200 съм, сега ще ви покажа скриншот, да бон акаунта. Като аз съм едновременно в позиция с 5. Това е всъщност, докато не си изпатя, наистина няма да се оправя. Всичко ми е в главата и аз отново го правя. Колкото съм близко, бях на минус 3%, като почвах. Стокато, добре, загубиш, отиваш минус 1,2 и 3, какво толкова утре ще направиш? Whatever, няма какво да ви разказвам. Аз, колкото и да ви го казвам, вие няма как да го вземете от човек, който сам не може да го направи. И да, ще има трейд рекап като трейда.